Пристигнахме. Най-накрая терасата е почти завършена, да кажем почти. Вече има и парапет, има си простори, всичко. И мисля да се възползваме от нея на максимум преди времето да се развали. Тъй като най-вероятно ще се случи скоро. Само че преди да се възползваме от терасата, имаме да оправим багажа, да нахраним детето, да не ядем ние. Да, това е за тераса. Оправяме багажа и може би ще се прежалим да вържем джакузито, което ще бъде наистина голямо предизвикателство. А пък тук съм си взела едни много готини неща от DM. Ядкови, как да ги нарича, кремове, ядкови кремове. Точно така. Крем за мазане и мисля да си го тествам заедно с една готова смеска за безглутенови палачинки. Ето тази. Може да се получи нещо наистина добро. Водичка за детето винаги си носим. И това е. Почваме да се стягаме. Ето го обяда. Чакай. Хоп, има нещо за пиване. Бори си хапна. И гледка, естествено. Да видим сега какво са правили майсторите на долния етаж. Тук е супер. Тук другия майстор е пълна скръб. С него ще се сбогуваме. За съжаление ни завлече и то с доста пари и време. Ето го и долния етаж. Това е залепене на плочките, доста материал. Няма врати, но пък банята е налепена. Може да се види, да. Един ден ще е готова. Но те плочките са най-неприятната част и пода е готов с всичко. Отгоре се виждат тръби. Да. Така. И тук вече са слагали малко плочки. Екстра. Това ни е... Чакайте, не знам как се вижда на камерата. Ето. Това са плочките, изглеждат малко по-светли, отколкото са. Не, ето сега ги фокусира. То въобще е пълно с въздух това. Боби гледа, тата опъва джакузи. Това предполагам, че лесничко се сглавя. То няма какво, само трябва да се надуе. Така. На сетъпа пишеше 6 минути е готово. Забавихме се 30 минути, но сега остава, мисля, че само да го напълним. Наистина лесно се сглавя. Нали, миличко? Много лесно се сглавя. Просто го надуваш. Ето е механизма, надува се. И това е, то няма някаква философия. Води се за 4 души. Сглабяне за 6 минути, пълнене за 6 часа. Това е системата за пълнене на джакузито. Днеска я сглобихме, изглежда доста внушително. Това може би Павел може да обясни как е направено. Малко взима въздух. Но иначе пълни. Безотказно. Ето. Напредваме вече. Струята е малко слабичка, ама такова е налягането на село. Но сега е вечер, така или иначе. До сутринта. Аз се надявам до 12 да се е напълнило, а иначе, за да се стопли водата, се слага
покривало на джакузито и се защипва. И се оставя, предполагам, цяла нощ да нагрява. И утре поживо поздраво го ползваме. И добро утро на следващия ден. Реших да направя най-накрая едни палачинки, които са с готова смеска, както ви казах, но все пак трябва да си ги забъркаш с мляко и да си ги изпечеш. Взела съм си ето тези кремчета и с удоволствие ще си ги мажа после, но това ме подсеща, че трябва да извадя. Къде е? Ага. Maple Joe. Джакузито е успяло да загрее. 38 градуса. Колко е силно слънцето. Тук сутрин до следобед до 3, когато и ние ще ползваме джакузито де факто до 3. Е супер топло. Много е силно слънцето тук. Премигва, защото си е достигнало температурата де факто. Ако му дам up и да я направи на 40, ще започне да дига температурата. Иначе успя да се напълни самото джакузи за 3 часа, което не е малко време, не е много. Оставихме го цяла нощ да загрява и като се събудихме беше готово. Мисля, че беше доста разумно да го направим това вчера вечерта. Въпреки че реално ще го ползваме днес, така си помогнахме и нямам търпение. Това е за тип американски палачинки малки. В принцип. Това е закуската. За днес, от утре съм на мюсли, но така ли иначе и тази е хелти, не е диетична. Отвънка става все по-топло, така че ще се ползва джакузито. Така, детенцето го оставихме малко в креватчето и сега мислим да се насладим на джакузито, което изглежда много внушително. В момента е 3 следобед, най-подходящото време, в което може да излеземе. Топличко е. Давай, мило, ти си. Аз съм се подготвила кафе и ще чилна. Йеп. Деве имахме майстори. Ние и вчера имахме майстори. Аз това не съм го заснемала, но общо взето. Имахме майстори и постоянно говорим, пазарим се за някакви работи да се направят. Но мисля, че ще бъде трудно тая година да се завърши това, което сме започнали. По-тъжното е, че не знам дали до година ще оправим, защото много сме разбили всичко. Много сме разбили всичко и е тегаво положението. Сега ще се опитам малко така да се насладя на кафето преди детето да зареве. Междувременно ще си го гледам на бебефона. Имаме моч и кафенце. Малко разходка си правим сега. Чил. Познатото място, познатите планини. Красоти. Познатия път. Чешма мисля, че я бяхме снимали веднъж. Ама пак беше преляла лятото толкова много, че тук беше заляло плочките навсякъде. Сега вече е спокойно. Но все още има водичка. Малчо още е буден.
Деня приключи, беше доста ползотворен, успях да пусна 2 стрима. Много работа вкъщи изготвих и други неща свърших. Възползвахме се от джакузито. За мен това е някакъв супер шубливен момент. Отдавна исках да имам, отдавна исках да го пробваме това. Изчаках сигурно от края на август до сега, до 30 септември да се завърши терасата и пак не е завършена, обаче толкова много исках да го ползвам, че не дочаках. И хубавото е, че времето позволи реално да го ползваме, защото, примерно, ако валеше дъжд, нямаше как. На нашата тераса е супер силно слънцето и е все едно лято. Супер готино, което означава, че по принцип, ако сме оптимисти, може да го ползваме дори ноември месец, но не мисля да си насилвам късмет. Опа! Добро утро! Борис се събуди в 7 часа днеска, на 1 октомври. Преди да дойде слънцето при нас. Там някъде го чакаме да дойде слънчето. Точно 40 градуса може да се ползва. Решихме да си направим принцеси. Имаше кайма и решихме вместо супа да си направим принцеси, защото изглежда по-апетитно. И сега ще чилнем малко. Всъщност от сутринта се занимавахме с някакви, тъй като все не остава време, откакто сме с дете тук. Имахме... Да, то се вижда всъщност. Там трябва да се доизчисти. Още от ремонта не е изчистено хубаво, тъй като майстора работеше доста мърляво. И трябва да му чистим бакиите с месеци. Та чистихме в къщи, оправяхме. Сега ще починем малко, бебето спи. Най-вероятно по-късно пак ще релаксираме на джакузито. Време е да хапнем. Какво имаме за ядене? Имаме принцески. Аз ги показах вече, но с малко кетчуп са още по-вкусни. Какво си готвим днес? Крем супа. Имаме си домашен хляб направен. И трябва може би крутонки да направя. Ходя си с очилата за компютъра вкъщи. Изобщо нито съм се ресала от сутринта, нито нищо. Просто ми е прекрасно. Днеска е втори. Ние сме си днеска тотален чил. Даже джакузито прибрахме вече. Мога да... Джакузито прибрахме, ама то не се побира в кашона. Огромно е. Няколко пъти го ползвахме, като в събота беше супер топло. Ето няма го. Вчера беше хладно. Малко се чудех дали да влизам общо взето в джакузито, но все пак влязох. Супата стана готова. Както видяхте, в нея сложих доста зеленчуци. Червен картоф, обикновен картоф, чушка, морков и лук. Тук правя сега крутончета от домашния хляб. Изглежда доста апетитно. А пък за десерт ще направя кюфтета от каймата, която остана от вчера. Всичко се оползотворява. Опа! И Борис да се възползва. Трябва само да не се върне назад към плочките. И сега, докато малкия спи, ще се възползвам да почета. Имам една книга. Може да видите коя е. То всъщност не пише моята история, само пише на Мишел Обама, която съм си я взела и си я чета във времето, когато Борис спи.
което не е много, нали, нощем не чета очевидно. И почти съм я преполовила. Чета си я бавно, не бързам за никъде. Общо взето това ще ми е втората книга за годината. Това си е. Живот на село, какво да правиш? Четеш книжка, готвиш, почиваш си, от време на време се къпеш в хубавото джакузи и това е. Няма някаква философия. Тук идваме да си почиваме. Това е финала на видеото. Отдавам се на четене и почивка. Благодаря, че бяхме заедно. Надявам се да ви е било интересно видеото. Ако искате да ме питате нещо, може да го направите долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанката. Чао!